какви мерки предлагаме ние. Нека да си припомним, че в 47-то Народно събрание по настояване на парламентарната група на коалиция БСП за България се наложи мораториум върху цените на електроенергията и парното отопление за битовите потребители до края на март. Бяха направени промени в закона за ДДС, нулева ставка за цените на брашното, на хляба и хлебните изделия, намаление ДДС-то на газ пропан бутана и премахване на неговия акциз. Това са изключително социални мерки, за да се облекчи положението на битовите потребители през предстоящите зимни месеци, които, не дай Боже, да са тежки, колко се очертават. В първите дни на Народното събрание ще предложим замразяване цените на природния газ, на парното, на електроенергията, на водата. Това означава, че разликата в цените, които се утвърждават от Комисията за енергийно и водно регулиране, ще се компенсират от държавния бюджет. Поставили сме се и друга цел, да въведем две тарифи на заплащане цената на енергоносителите, което означава газ, електроенергия. Да, което означава, че в следващото Народно събрание ще внесем и промяна в закона за енергетиката с цел въвеждане на категория енергийно бедни.